Банда, днешния риболов ще започне нетипично. Първо ще започна с риболова и после с интро, обяснение и всичко друго. Айде! Така, хайде сега да сложим червена. Хвърляме. То е хубаво рибенце. А, така. Да, супер скубари. Ето ги. Хи-хи. Пак мятаме. Това е голямо. Това е добра риба. Да, с тази новата болонеза между от... се усещат супер. Да, това се е кърпел. Жив кърпел. Чуко бърче. Коста! Само скобари за сега и то хубаво е. Но по-голям той куп. Да, и аз имам един такъв голям. Да бе, и аз имам един по-голям. Четири или пет имам вече. Но първия беше още по-голям. Да бе, само на бял. Да. Ама и това много източнява до денката. Те ли? Да, и заради ти фърваме пред нос. Нищо е, фърляйте пред вас бе. Защото много... Да, да, маяшки скобари. Е такъв мой беше. Браво, супер. Давай аргасвайте. Айде. Добре, давай, дай. Сега заваля и дъжд, да видим, дават го много силен вятър. Малко спряха рибките, нещо се случва. Ще натискаме. Айде. Опа. Хайде, следващото рибенце. Имаше огромна пауза и сега пак влязоха. Айде, какво е то? Майче скобарче, хубаво. Да, хубаво скобаре. Добре. Хайде, моето момче. Хайде, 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 хайде. Да, браво. Скобари банда. Ето ги. Ще се изгубя кипа. Ама, пиле. Чакай. Ужас.
съюза. Моля, падна се от тека. Ебахо. Тези екипови нищо много ми бягат. Така, айде сега. Малко спря дъжда. Надавам се по-спокоят нещата. Оп, ето я. Да. Браво. Така малко промених тактиката и май започнаха да се чуят нещата. Определено. Това е хубава риба. Хубаво скобаре. О, да. Това е доста голям скобар, сега. Хайди. Хайди ти греба тук. Ех, какво са тия водорасли, да ги помъкнах. Ууу, голям кърпел, хора. Голям кърпел. Като видя кепа, веднага тръгна натре. Огромно животно. Смятай. Вижте. За какъв скобар става на дома. Огромен. И така, доста по-късно. Здравейте, банда. Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошен Фишинг. Днес се намираме на река Яндре и се опитваме да ловим скобари. Виждате какви големи топалки иззад. Да, като влизат иззад от пътното, храням и с храна, и с черви, и с прашката, и с дропера, и общо взето така. Пробваме една много яка, много болонеза на живото. Това е отново на тръбокух. Само че се води свой сливър боло, което е competition дизайн. По-доста по-леко от това, което е Heaven Extreme. Отново е 6 метра, този път съм се взел с една макричка Spike S на Абу Гарсия, която е мега бруталната между от... Да. Днеска ще ги тествам тия тъкъмчета и ще ви кажа малко по-късно как и какво се случва. Айде. Опа, поредния голям скобар. Красота. Хайде, моето момче, ева така. Браво. Бандъжте. Перфектно ушит. Кесмак. Поредния. Браво. Огромен. Отново. Супер. Майко ми. Какви скобари, батко. Браво.
чудо. Гледайте. За какъв скопър стана дума. Сега, за някакъв зверски вятър, днеска водата задуха много, така че доколкото успеем, до толкова ще остана на реката, като ни изгони вятъра. Изгоня. Калничко отново. Вижте в каква дупка съм. Но пък скобарите са огромни и се заслужават. Айде да настояваме. Днес между другото използвам малко по-различно окно. Отново е на Trabuco. XPS Match Strong. Да, Extra Strong. Пише, че има някаква керамика. Да, но пък иначе в окното е много добро. С диаметър 0.8.4. 0.0.8.4. Да. Кукичките са отново Omar Funa. 18 номер. За който го интересува, разбира се, нека само споменим. Като основното им в окно е дебело 0.13. 0.13, да. О, много добро взимане. Много добро взимане. Браво. Браво, като по учебник. Се натисна и се взе. Браво. О, това е кръпел. Отново кръпелче. Алай. Не така му викаха на някои места. Алай. Хайде, алайчо. Отделната джука е перфектно заборен. Скобара. Не се един на скобарите. Сега то времето, че е лошо, обаче пъче кълват, скобарите кълват. Малко ще поглобим още, ако стане много гадно, наистина изчезваме. Айде сега да извадя този кърпел! Обаче определено болонеската супер много добре се държи, много ми харесва как се гъни. Сливър, боло, Trabuco. Мисля, че беше до 12 грама акция, което е много яко за такива риби в средни добавни течения, защото прави уникален кеф. Удоволствие, просто удоволствие да лъжи с такава риба, такава бойца. Оп, мурунка, бе. Мурунка. Ето страхотно. Мора нашченци. Заедоха надолу пувките. Алеле. Работата загрубява. И тя много. Сега, банда, приключваме го този рибов. Денката и Ванката са над мен и сега ще вземем рибките да ги снимем и да ги освободим. Препоръчвам при такова лошо време да внимавате най-вече с дърветата, които са над вас, защото падат клони. И евентуално може да щупите вашите болонеза при кастинг, защото когато вятъра е, да речем, доста силен и дава съпротивление и гърмят болонези. Та затова 12.30 е. Ние приключваме този рибов, надърпахме много хубави кефали, скобари между жилото. Да, за около 4 часа и половина супер рибов се получи, трудни риби, но пък огромни риби и се заслужаха. Шантало е видеото, но такова е. Аре, да ви покажем сега рибките, снимаме ги и ги освобождаваме, както всеки път правим и моля вас. Хайде! Уф, хайде да се избравя живарничето. Момчета, и ти ще извадя тяхните. Да видим какво сме направили. Това да имат дърти скобари. Не са много, но пък са класни хубави риби, които се заслужаваха цялата свинщина. Отпорстване. Истът. Така, ето ги още другите два герои тук. Вижте за какви скобари стана дума. Ма няма години да се види реално какви лакътници. От река Янтра няма скобари, а? Колко ти? 70 сантима? 55. А, повече, бе? 60, аж къде ти отива ръката? И кефали. И кефала, я го кажи, Денка. Огромни кефали. Браво, но скобарите са впечатляващи просто. Вижте за какви големи скобари стана дума. Огромни скобари. Браво, момчета. Айде да ги връщаме тия риби. Айде, пускай сега тези прекрасни животни. Гейт за какво стана дума. Браво, скобари, тук маци. Дава глава.
Я ще казвай те проблемите, леко да паднеш вътре. Браво, браво, браво. Супер, скобаля. Тоз дъртя, дъртя, не знам какво. Тоз, тоз бабанка. Гледай, гледай, гледай. Гледай, риби. Браво. Дърто, ама арна. Как се лъзна, батко. Не бе страшно. Глед, скобари, гледай, гледай. Громи, огромни скобари. Тоз той ли бъдя, бе? Бао, ти буцата, батко. Браво, бе, момче. Браво, бе. Ай, спори цялата го вече. Големи се видя. Ана, пусни ти няколко. Catch and release. Е, ти пази най-малкия. Зимия този големи. Ето са с листото. А, гледай, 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 риби. Браво, бе. Браво, тигри. Давай, спори. А, така, браво. Ами хора, жете, надявам се да ме чувате добре. Пуснахме си скопарчетата. Ако ви е харесало това видео, дадете един палец и не забравяйте да се абонирате. Събра малко бокуци, разбира се. Ето една чантичка от колегите. Сиренце, ползваме за рекичка. Що да съберем бокуците? Ужас. Ужас. Така, не сме капо, имам и една чанта с бокуци. Всичко е на ниво. Бокук има и риби има. Аре, чао!